Той е някъде Ники трябва да се появи с малко... Това е Ники? Е, Ники от парка да трябва. Да, да, не дявам глас. Той какво? Ще е звърда поне? Не, халка май, той беше с да. Ръка. Е, да, да, но това е много малка крачка, иначе е оркестър фърнато. То не е какво човек, смисъл аз там за два дена като горе-долу се оправи го спа да кантирам, после вече... Е, очаква да... Бях тръгнал за къде-къде по-дългота, нямах някакъв голям демидж. Влади...